След доклада на ОЛАФ, прокуратурата разследва покупката на полицейски коли, позициите на президентството и управляващите от ГЕРБ. 3 години и половина затвор за Алексей Навални. Московски съд замени условната му присъда с ефективна. Интензивен трафик и изнервени шофьори на автомагистрала Тракия след началото на ремонта при Чирпан. Как да няма да бъркаме пътя? Никакви табели! Никакви табели! Русенец си купи снаряд за 20 лева. Центърът на града беше отцепен за часове. Евакуираха и хората в района. Това са късните новини по света и у нас във вторник, 2 февруари. Добър вечер! Нарушенията в обществената поръчка за високопроходими автомобили за полицията, открити от ОЛАФ, се разследват от прокуратурата. За посвети у нас генералният директор на агенцията Виле Итала съобщи, че разследването е установило, че вместо високопроходими коли за всякакви терени, МВР е закупило автомобили тип SUV, които не могат да се използват за охрана на граници в насечен терен. Така е нарушено споразумението с Еврокомисията за финансиране с близо 6 милиона евро. От държавното обвинение съобщиха, че докладът е изпратен на специализираната прокуратура в началото на януари и той вече е част от съществуващо досъдебно производство за търговия с влияние, без да уточняват срещу кого. Разследват се данни за евентуални злоупотреби с власт и корупция при обявяването и провеждането на обществената поръчка. Като класическа измама определи казуса с полицейските автомобили генералният директор на ОЛАФ Виле Итала пред българската национална телевизия. Манипулирането на обществени поръчки са класически случаи на измама, каквито често виждаме в ОЛАФ. Още по-тревожно е, че такава обществена, значима институция като полицията е била жертва на такъв тип действия. Обществената поръчка, която ОЛАФ разследва, е финансирана със средства от Фонд вътрешна сигурност на Европейския съюз по споразумение от края на 2016 година. В приложение към официалния вестник на Съюза е записано, че средствата, които българското МВР получава, е за закупуване на високопроходими автомобили. Те е трябвало да бъдат за охрана на границата и с тях в офроуд условия граничните патрули да могат бързо да достигат групи с нелегални мигранти. На сайта на Вътрешното министерство в началото на март 2017 година е качено обявяването на обществена поръчка. От нея е видно, че е за доставка на полицейски автомобили с повишена проходимост. Поръчката е обявена на 2 март 2017 година по ускорена процедура с мотив завишен миграционен натиск по границата. Така, месец и половина по-късно, офертите са събрани и класирани, а на 20 април 2017 е обявен резултатът. Според ОЛАФ, нарушението в това, че вместо за високопроходими автомобили, поръчката е обявена така, че се доставят автомобили тип SUV. В доклада на агенцията е записано, че закупените коли са от по-стари запаси вместо нови. Разследването на ОЛАФ, проведено в периода юли 2018-декември 2020 година, доказа, че Министерството е използвало евросредства, за да закупи 219 SUV-та. Повечето от които са произведени през 2013 и 2014 година. И няколко години са били на склад. Не всички от тези автомобили могат да се използват за охрана на граници в насечен терен, без проходими пътища, каквито са изискванията. Всичко това означава, че парите близо 6 милиона евро не са похарчени целево и трябва да бъдат върнати. Настоятелно призовавам българската прокуратура да обърне внимание на нашите препоръки за започването на разследване за злоупотреба с власт в полза на трета страна. Това е ясен сигнал от нашата страна, че никой не е над закона и ОЛАФ, заедно със своите партньори в Европа, ще работи неуморно, за да защитава парите на европейските данъкоплатци. Докладът на ОЛАФ е изпратен за разследване в специализираната прокуратура. Оттам съобщават, че той е приложен към образувано вече досъдебно производство за търговия с влияние. Така е преценил наблюдаващия прокурор и защото има относима разпоредба в наказателно-процесуалния кодекс, който дава тази възможност при извършена преценка.
и анализ на доказателствените източници. В доклада си ОЛАФ отбелязва, че по време на тяхното разследване са разгледали цялата документация и са провели събеседвания с всички ключови участници в процедурата. Според агенцията има данни за извършено престъпление от служители в МВР, които чрез злоупотреба с власт са ощетили финансовия интерес на Европейския съюз. Знаете, че с последните промени в НПК, докладите на ОЛАФ, както между впрочем и ревизионните доклади на орган, да кажем на един орган по приходите в лицето на НАП, вече имат доказателствена тежест и могат да бъдат приобщени в материали по касателно досъдебно производство. Разбира се, те подлежат на анализ, на проверка, на оценка, наред с останалите доказателства. От прокуратурата съобщават, че по доклада на ОЛАФ предстои събирането на още доказателства и ще бъдат прецизирани вече повдигнатите обвинения, поводеното от преди разследване за търговия с влияние. Единственото такова досъдебно производство с двама обвиняеми, което се води в спецпрокуратурата, е това срещу секретаря на президента Пламен Узунов и бизнесмена Пламен Бобоков, заради SMS и чат кореспонденция между двамата, станали известни в края на миналата пролет. От прокуратурата не потвърдиха, но и не отрекоха, че именно по него са приложили и доклада на ОЛАФ. Нека да не навлизаме повече в подробности. За действията по разследването е информирана Европейската прокуратура. Това може да се окаже първото разследване, което ще се поеме от делегираните за България европейски прокурори, тъй като те са компетентни да работят по случаи за злоупотреба с европейски средства. По повод намесването на името на Пламен Узунов от президентството излязоха с позиция. В нея се казва, че настояват за пълното изсветляване не само на тази съмнителна доставка на автомобили за МВР от правителството на Бойко Борисов, но и за проверка на изразходваните милиарди левове през последните години, включително в случаите, когато обществени поръчки не са провеждани. Отбелязват, че периодичното тиражиране на внушението, че като служебен министър Пламен Узунов е сключил договор за доставка на 290 високопроходими автомобила за МВР, няма да го превърне в истина. Припомнят също, че тази информация е тиражирана още през пролета на 2019 година и в разрез с истината. От президентството твърдят, че процедурата по закупуване на автомобилите е стартирала през есента на 2016 от второто правителство на премиера Борисов и е приключила с подписването на договор 10 месеца след изтичането на мандата на Пламен Узунов по време на третия кабинет на Борисов. Според президентството, заради противоречие в посочената в договора дата за доставка на автомобилите, Европейската комисия е информирала МВР, че при сключване на договора за страната ни може да последва финансова санкция. А тази препоръка Вътрешното министерство било пренебрегнало. В отговор на президентството позиция разпространиха и от ГЕРБ стремежът на президентската институция да прехвърли отговорността за разследването върху някой друг. Управляващите разглеждат като опит за разпъване на политически чадър над Пламен Узунов. И припомнят, че секретарят на президента вече е разследван за търговия с влияние. От ГЕРБ казват още, че не са изненадани, че от Дондуков 2 поставят под съмнение работата и на Европейската служба за борба с измамите ОЛАФ, тъй като вероятно се чувстват над закона. От ГЕРБ отбелязват, че ОЛАФ разследва подготовката на процедурата по обществената поръчка и промяната на заложените в споразумението с Еврокомисията критерии за доставка на високопроходими автомобили. От ГЕРБ акцентират, че по време на служебното правителство тези критерии са променени от доставка на високопроходими автомобили на такива с повишена проходимост, които не отговаряли на европейските стандарти. Отбелязват още, че промяната на тези критерии е нарушението, което е предмет на разследването на ОЛАФ. Според управляващата партия, какви са били мотивите за тези промени, трябва да се установи от компетентните органи. ГЕРБ отбелязват, че МВР е нямало как да не подпише договора в началото на 2018 година, защото преди това поръчката е била обжалвана и потвърдена и от КЗК, и от ВАС. Допълват, че законът не предвижда възможност за отмяна на влязло в сила решение, потвърдено включително и от българския съд. И голямата международна тема Алексей Навални беше осъден на 3 години и половина затвор. Съдът удовлетвори искането на Руската федерална служба за изпълнение на наказанията и замени условната присъда по делото ИФРУ 6 ефективна. Опозиционерът обаче отива в затвора за 2 години и 8 месеца, тъй като от присъдата
се приспадат 10 месеца, които той прекара под домашен арест. Съдебното заседание продължи цял ден. Силите на реда задържаха над 320 души преди началото на заседанието. Москва се готви за протести. Спецчасти и полиция блокираха достъпа до съда и арестуваха хора. Агенция ТАСС съобщи, че в съдебната зала са присъствали около 20 представители на чужди страни. Сред тях са Съединените щати, България, Полша, Австрия и Швейцария. През 2014 Навални беше осъден за финансова измама спрямо компанията Ифруше на 3 години и половина условно с 5 години изпитателен срок. Опозиционерът беше обвинен, че многократно е нарушавал наложената му мярка за неотклонение в подписка. Съда Навални заяви, че явяването му е опит да се всели страх у милиони руснаци и произнесе обвинителна реч срещу Владимир Путин, като отново го обвини, че е наредил отравянето му. Според прокурора, днешното дело е стандартна процедура на замяна на наказанието. Москва е заинтересована от нормализирането на отношенията между Русия и Европейския съюз. Тези отношения трябва да се развиват в интерес на гражданите на Евросъюза, както и на Руската федерация. Готови сме да направим всичко за това. Надяваме се, че такова глупаво нещо, като обвързването на отношенията Европейски съюз-Русия със случая в този център за задържане, няма да се случи. Представител на Руското външно министерство коментира присъствието на чуждестранни дипломати в съдебната зала. Според Мария Захарова, това представлява саморазобличаване на Запада в опитите да сдържа Русия и натиск върху съда. Дипломатите не трябва да се намесват във вътрешните работи на Русия, каза говорителят на Кремъл. Алексей Навални беше обявен за издирване на 29 декември миналата година и арестуван на 17 януари, след като се завърна от лечение в Германия. С призив за незабавно освобождаване на Навални реагираха на присъдата в Москва редица западни държави, сред които Съединените щати, Германия, Франция и Великобритания. Председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен осъди решението на съда и призова Москва да спазва международните си ангажименти. Латвия призова за санкции срещу Русия. Руските власти са призвани също да освободят задържаните участници в протестите в подкрепа на опозиционера. В профила си в Твитър българският вицепремиер и външен министър Екатерина Захариева определи решението на Навални да бъде изпратен в затвора като абсолютно неприемливо. Ние призоваваме решенията на Европейския съд за правата на човека да бъдат уважавани. Правото на справедлив процес е основно човешко право, което е неоспоримо, написа Захариева. И пак у нас наводнени села в Бургаско след обилните валежи, река Велека преля и потопи странджанското село Кости. Има евакуирани хора, обявено е частично бедствено положение, затворен е пътят между Синеморец и Резово. Село Димчево остава трета седмица под вода заради скъсаната дига на река Факийска, чието ниво отново се вдигна. Започна ремонтът на над 16-километрова отсечка от автомагистрала Тракия. Той тече едновременно и в двете платна между връзката с магистрала Марица и пътен възел Чирпан-Исток. Създадена е временна организация на движението, която обаче днес създаде сериозни проблеми за водачите. Трафикът днес по обходните маршрути бе интензивен. Десетки шофьори не видяха указателните табели и се объркаха. Пътуваме за монтаж, но пътя са го затворени. Как да няма да объркаме пътя? Никакви табели. Никакви табели. Хващаш пътя за Истанбул, на манастира обръщаш, тръгваш пак обратно за Пловдив. И сега пак обратно тук за Истанбул. Никакви знаци. Това е срам и позор. В Европа сме. Скоростта в участъка, чийто ремонт започна дълго време, беше ограничена до 90 км в час заради вълните по асфалта и дълбоките коловози, които се бяха образували. Отсечката е открита през 2006 година и 14 години по-късно е силно амортизирана. Според статистиката на Института за пътна безопасност за последните 5 години тук са загинали 16 души. Стартиралия ремонт ще подобри цялата пътна конструкция, като ще се използва метода на студено рециклиране. Разбиване на горната част на магистралата 30 см, впръскване на активно вещество на основата на цимент, след което започваме с нанасането на новия асфалт, маркировка, СПО, и приключваме с ремонта. Използваме различни похвати спрямо конкретните участъци, различни инженерни методи за гарантиране на една устойчива магистрала, уразмерена на сегашния трафик. Контрола, който трябва да бъде изпълняван върху конкретния начин за направа на студено рециклиране, е безкомпромисен.
Ремонтът на отсечката ще струва 70 милиона лева за двете посоки. Трябва да приключи в краят на март, но това зависи и от времето. И за един куриозен криминален случай, 32-годишен бургазлия открадна такси във Варна, но го заловиха в Шумен. Бил е другиран и с отнета преди година шофьорска книжка, още от Здравка Русева. Мъжът е задържан край Шумен тази сутрин към 7 часа. Преди това обаче минал край два полицейски поста, без да се подчини и да спре. Край на екшена слага трети полицейски екип, който успял да го спре. При теса с дръгчек е отчетена положителна на метамфетамин проба. Докато карал, другиран с висока скорост гъстата мъгла по автомагистрала Хемус, 32-годишният мъж е създал опасност и за други участници в движението. Шофьорът има и предишни нарушения. Не е представил документ за управление на моторно превозно средство и след направената справка е станало ясно, че водачът е с отнето свидетелство за това, че през месец февруари миналата година е отказал да бъде тестван за шофиране след употреба на наркотични вещества. Късния след обяд другираният нарушител беше изведен от ареста, за да бъде отведен с полицейска охрана във Варна. А русенец си купи снаряд за 20 лева. Необезопасения боеприпас вдигне на крак полицията в града. Центърът на Русе остана отцепен за часове, а хората, които живеят в района, бяха евакуирани. Собственикът на снаряда беше пестелив на думи как се здобил с него. Донесъл му го човек до магазина. Не съм го поръчал. Случайен човек го носи. Продава стари неща. Няма да го уръся. Показал го на свои познати, които казали, че снарядът е с заряд и е опасен. Посъветвали го да потърси полицията за съдействие. Органите на реда предупредили всички хора в района да напуснат домовете си. И не извадиха от имота, за да проведат тази процедура. И то не става веднага, ами с часове. Ими ако гръмни, пак е инцидент. И е проблем и всичко е рисковано за хората. Със сигурност снарядът е можел да избухне, твърди бившият военен Никола Николов. За мен това е снаряд за противотанково оръдие, който всъщност е произведен изстрела, но самият снаряд не е достигнал до целта. Приплъзнал се и е останал без да се взриви взривателят. По невнимание или изпускане или нагряване, този снаряд в затворено пространство ще направи големи проблеми, сигурно и летални такива. Сапьорите изнесоха боеприпаса и евакуираните съседи се прибраха в домовете си невредими. Въпреки това са притеснени, защото не знаят какво може да се съхранява в антикварния магазин. Би трябвало да има забрана и контрол. Такива огнестрелни и оръжие, и боеприпаси. Припомниха си и трагедията във Ветово преди година, когато тротилова шашка се взриви в ръцете на 51-годишен мъж, който складирал в дома си огромно количество боеприпаси. Ако бяха избухнали и те, щяха да заличат целия квартал. И още една криминална тема. Неутрализираха мощна международна престъпна група за трафик на наркотици. За първи път е разбит канал, който се е занимавал с директно транспортиране на хероин към Съединените щати през България. Задържани са 6 души, подготвили транспортирането на 20 кг хероин с камиони. Става дума за съвместна операция на специализираната прокуратура ГДБОП и Американската служба за борба с наркотиците ДЕА. Трима българи, двама сърби и лице с българско и македонско гражданство са арестувани за трафика. Според ДЕА, единият сърбин е високопоставен член на международна престъпна организация за трафик и разпространение на големи количества хероин в Западна Европа. Под негово ръководство се подготвила доставката на голямо количество хероин в Съединените щати. Даже едно от лицата, което така го определяме като организатор на цялата схема, през 2007 година е бил прострелян. Прямо него е осъществен в България. Това е била една от основните версии, които е работено тогава, че опита за убийство по отношение на лицето е свързано с трафик на наркотици. Престъпната група за трафик на хероин е действала на териториите на България и Сърбия. Начална точка на трафика е Република Турция през България, евентуално през различни страни от Западна Европа, крайна точка Съединените американски щати. До сега не сме имали такъв канал, който да се занимава директно с транспортиране на хероин към Съединените американски щати.
Според информацията на ДЕА, хероинът е товарен на камиони в Югоизточна Турция. Местни групи организирали трафика му до Истанбул. Там пък пакетите се разпределяли в камиони за международен транспорт. Според разследването, шофьорите не са знаели, че в товара има пакети хероин. Влизали в България през граничния пункт Капитан Андреево, наркотикът бил разтоварван около Димитровград и Стара Загора. След това бил доставен в депо в София, а оттам пакетите тръгвали към Съединените щати през Сърбия, Унгария и Австрия. На този етап не може да се каже каква част от количествата, преминаващи през страната, са отделени за вътрешния пазар. Задържаните 20 кг хероин на стойност 260 000 евро са само част от пратка. По-скоро подготовката за сделките, които са е трябвало да се случат на територията на страната. При претърсвания и изземвания в жилище и автомобили в различни точки на страната, освен хероина, са намерени 40 000 евро, документи, телефони и други доказателства. Измами с PCR тестове. Европол предупреди, че ирландска банда е замесена в фалшифициране на документи с цел улесняване на пътуванията в Европа. Ирландската престъпна група действа на територията на няколко европейски страни, като подправя резултатите от PCR тестовете, след което ги продава на пътуващите. Няколко държави в Европа, сред които Ирландия, Германия и Франция, изискват от пристигащите документ, че са отрицателни за коронавирус, за да бъдат допуснати в страната. Измамниците са в състояние да доставят висококачествени фалшификати на сертификатите, съобщават от Европол. Фалшивите документи носят логото на истински лаборатории и изглеждат напълно достоверни. Измамниците действат от летища и продават необходимите документи от дистанция, като ги изпращат чрез приложения за размяна на съобщения на мобилните телефони. Цените им са между 150 и 300 евро за сертификат. Няколко групи в Европа извършват подобна престъпна дейност, като се възползват от тежката обстановка с постоянно променящи се правила за пътувания. Членове на ирландската група досега са арестувани за пране на пари, трафик на хора и наркотици и измами. От Европол предупреждават, че докато обстановката остава подобна на сегашната, и този род измами с продажба на фалшиви документи, свързани с COVID-19, ще продължават. Мъж, продаващ подправен сертификат, беше арестуван на британското летище Лутън по-рано този месец. Френската полиция разкри мрежа с подобна дейност на летище Шарл де Гол в Париж. А Пекин съобщи за фалшиви китайски ваксини срещу коронавируса, които местна престъпна организация продавала на различни държави. Незаконният бизнес вървял от септември миналата година, съобщава държавната агенция Синхуа. Вместо ваксина клиентите са получавали физиологичен разтвор. Задържани са 80 души и са иззети 3000 дози от фалшификата. Получателите са уведомени, съобщи Външното министерство на Пекин, без да уточнява кои са измамените държави. В Китай се използват ваксини на две компании, които се продават и по света. И за още една ваксина, руската Спутник V е с ефективност близо 92%, сочат данните на престижното списание Lancet. Според експерти, това разсейва опасенията за прозрачността около одобрението на препарата в Русия. Резултатите показват, че Спутник V е сред най-добре представящите се ваксини, наред с тези на Pfizer и BioNTech и на Moderna. Пред списанието експерти обясняват, че резултатът означава, че още една ваксина вече може да се включи в борбата с COVID-19. Според директора на института, разработил ваксината, препаратът може да защитава от коронавирус над 2 години. Общо 16 държави вече са регистрирали Спутник V, сред тях са Унгария и Сърбия. Завършваме с нещо любопитно. Ферма в Англия започна уникален бизнес, възможен само в необикновените времена на пандемията. Тя предлага своите кози под наем за онлайн срещи и предложението се радва на небивал интерес и огромно търсене. Достъпни са в Zoom, Skype и Hangout срещу 6 лири за 10 минути. Собственичката на фермата търсила нови възможности за доходи по време на COVID-19 и знаела, че хората ще харесат тези очарователни същества, а също и, че заради изолацията им липсва контакта с животни. Оказала се права, предложението и предизвикало истински фурор и сега животните са търсени за участие в интервюта, срещи, викторини, за да разсмиват и отпускат хората, изморени от онлайн общуването. Още новини има в сайта ни BNT News. Търсете подробности в мобилното ни приложение. Времето сега с Павлета Терзийска. Спокойна нощ!